учебници и съм изследвал и биографии, и данни за такива майстори от бойните изкуства. Не само от вътрешните стила, но въобще и китайски, не само китайски, но даже и от други японски стилове и така нататък. Като под дълголетници разбирам 90+. Има и рекорди. И тук ще ви кажа някой сега, което е добрата новина, че повечето са от Тайцзичуан. Това е интересното. Включително има хора над 100 години. Включително и този известният майстор Уилям Джек, който преди 20 и кусур години правихме семинар с него в София. Той вече е на 91 години, не знам дали знаете. И продължава да преподава и си изглежда много добре. Той е ученик на Чен Манчин. Сега, значи, тук е интересен такъв момент колко смятате, че са стиловете в цигун. Аз дълго време, дълги години смятах, че колкото са стиловете горе-долу в ушуто, в кунг-футо, толкова би трябвало да са и в цигун. Има логика, защото по принцип всеки традиционен стил, значи, това е също много важно да го знаете, всеки традиционен стил, независимо как го водят, дали е шаолински, дали е удански, дали е от планината Хуа или еди как си го класифицираме, северен, южен и прочие, задължително има раздел работа с вътрешната енергия. Задължително. Два стила. В движение и в място. И ще ви кажа в какво се състои разликата между едната група стилове и другата, която също е много важна. Така че, ако някой ви каже, че в тия твърдите стилове, ма там те били външни и нямало цигун, това не е вярно. Но, колко смятате, че са стиловете в цигуна? Два стила. Два стила. Ти си много оптимист. Някакви други становища? Тишо нещо да каже, той чете дебелите книги там. Тишо само слуша. Или само ги събира, не знам. Корекционно. Андро? 7 имрук. Не, Седем. уточнихме, че са 8. 8 имрук била тоягата, а 9 имрук е ножа. Колко са стиловете? Това е някакви предположения. 2, 5, 10, колко ли? 400, колкото са в кунг-футо. Според мен са 3. Даже не може да си представите колко са. Има Има един майстор, който ги е изследвал и дава тая информация. 7000 са. Веднага възниква въпроса, защо са толкова много? Говорим за стари стилове и да речем, може би са включени някои по-нови от последните 100 години, но цифрата е огромна. И много е просто. Хората са различни. И като физика, и като психика, и като енергетика. Най-вече имат различна енергетика. И затова имат предпочитание към едни или други методи. При един, значи тук тези методи не са съвсем универсални. При едни методи работят, при други не работят. Работят различни. И през цялата тая историческа епоха са се развили. Това е огромна страна. Милиони хора. Различни видове. Те са 53 етнически групи са там. Да не говорим, че има национални малцинства по 70 милиона. Това е малцинство. Само си го представете. И само извън Китай живеете, Андро ще ви каже, там по Калифорния, по Сан Франциско. Това са така речените външни китайци, Хуацяоби, те са 70 милиона. Където, между другото, аз правя проучване по този въпрос, в тия външни общности, които съществуват още след това от средата на 19 век, когато са опиумните войни, когато почват, след това революцията на боксьорите, има няколко имигрантски вълни, защото те бягат в някои от провинциите, избиват над 20 милиона души. Там са запазени
някои много оригинални стилове на кунг-фу, които в Китай вече ги няма. Няма ги, изчезнали са. Но там ги има. Това са в Чайнатаун, Югоизточна Азия, Сингапур, Малайзия, Индонезия, Кънтао. Те там ги водят като такава група Кънтао, китайски стилове, които са паралелно с Пенчак Силат и с Бер Силат. Но са си отделна група. Кънтао. Много интересни стилове. Какво означава сини член? А? Какво означава сини член буквално преведено? Не те разбрах. Имаше въпрос какво означава сини член буквално преведено. Син и. Какво означава сини член? Кой чуя? Не те разбрах. Сини. И. Чуя. Бокса на насочената воля. Да. Кой го пита това нещо? Бокса на насочената воля. Сега, много често в популярната литература посочват, че цигун това е било китайската йога. Което, значи, има някакви прилики, но има и съществени разлики, които ги знаят само специалистите. В какво се състоят разликите? В индийската йога и там има и доста влияние към Тибет, те работят с централните енергийни центрове, така наречените 7 чакри, които са по тялото и най-горната сахасрара, върха на главата. Това са централни такива енергийни центрове и когато се отключи енергията, тя много бързо се качва в горните чакри, което е свързано с големи опасности, защото тук става въпрос за много мощни потоци енергийни. И ако тялото не е подготвено, това е все едно в обикновена инсталация за 220 волта, да пуснеш 2000 волта с високо напрежение. Какъв ще е резултат? Че изгори не само инсталацията, ами най-вече бушоните. Къде са бушоните? В главата. Доказателство. Преди години имаше симпозиум, научен симпозиум в Щатите, Съединените американски щати, по йога, където участваха много известни йоги, западни, източни, нали, и така нататък. И изнасят доклади, правят изследвания, представяне на разни системи, но организаторите на симпозиума, които са и лекари, правят и тестове и изследвания на самите участници, йогите, нали. Дай сега да замериме тук тия тестове, да видим това и какво научават. Че голяма част, особено от тия западните йоги, авторитети и така нататък, имат психически отклонения. Повтарям, психически отклонения. И почват да търсят каква е причината. И я откриват. Причината е неправилното практикуване на пранаяма. Това са дихателните упражнения, които са много специфични. Те са с задържане на дъха, обаче там има много тънкости, а пък както казва популярната приказка, дявола се крие в детайлите. И в кунг-футо е така. Дявола се крие в детайлите. И разбират каква е причината. Това е причината. Каква е разликата в кунг-фу, в цигуна, китайския цигун? Там енергията се активира периферно, а не директно по главните центрове. Нали, долен дантян, среден дантян, горен, малък небесен кръг, голям небесен кръг, ама има и много периферни биологично активни точки, които са свързани в системата и при нашите тренировки ние работим основно с тях. А това вече е като реостат.
Пущаш напрежението, обаче не го пущаш отведнъж, а постепенно тръгва, усилва и бушоните са здрави, не горят. Начинът, по който, нали, ако се тренира правилно, също спомага за това нещо. Особено когато работите и цигун, нещата вече добиват съвсем завършен вид. Иначе бушоните, най-слабото място е главата. С гръмътните бушоните си говориш само. Друго в тези групи, които споменахме, които ги делят условно на външни и на вътрешни, тук ще видите, има специално сме превели един материал на Суло там, и то от късния му период, където той обяснява разликите и дали според него той точно това каза, че ако има работа с... Това е неправилно да се делят на външни и на вътрешни, на северни, на южни, на шаолински, удански, съвсем по друг начин трябва да става. Или ако работиш с дантян, стилът е вътрешен. Ако не работиш с дантян или пренебрегваш цигун практиката, стилът става външен. Включително това важи и за тайцзи-чуан, а Сун Лотан е бил майстор и на тайцзи-чуан. Значи това, че някой прави някакви бавни движения, това все още не значи, че това е вътрешен стил. Просто правите някакви бавни движения. Но, за да станат нещата, има вече други неща, които трябва да се работят. За да стане стила вътрешен. В тази група, която, нали, са определени като вътрешни стилове, значи говорим основно за... Те са много повече, отколкото, нали, основните три, това са сини, тайцзи и багуа. И основно за тях говорим и основно с тях ще работим, защото те са по-познати и са минали през нашата практика. При тях цигуна е заложен директно в самите техники. Вътре в техниките е заложен и в някои направления и школи работят и допълнителни комплекси за цигун, но по принцип той е заложен вътре в самата техника. И е много просто. Трябва да работите с 5 сърца, за да покриете цялата схема. Кои са 5 сърца? Със сигурност не ги знаете, но аз ще ви ги кажа. Това е долни дантян, центровете на дланите лаогуна, центровете на стъпалата юнцюан. Точката на работоспособността, животворния източник. Дантяна ги свързва, а горе началника контролира. И през цялото време няма значение какво правите. Дали правите бутащи ръце, дали работите с копие, дали работите с меч, дали сте в езотерична, айде така да кажем. Така че там, което според мен това е техен минус, е, че там трябва отделно, в отделни комплекси да работите цигуна. Докато тук са в самите техники, в тайцзи-чуан, в сини-чуан, в багуа, вътре са в техниката. Като ако сравняваме трите стила, от гледна точка на биомеханиката, тайцзи-чуана и багуата са по-трудни. Синито има по-проста биомеханика. Обаче вътрешната работа в тайцзи и в багуа е по-лесна, по-разбираема. Докато вътрешната работа в синито е невероятно сложна. И затова някои майстори, включително един от моите учители, Роланд Хабързец, считаше, че синито е най-трудният от тия всичките, от тая група стилове. Синито е най-трудният. И подвеждаш, защото той като биомеханика изглежда прост, но вътрешната работа го прави доста сложен. И съответно и ефектите са различни.
Има и още една особеност, че в Сирия специално, дори да не работите цигун, техниките ще работят. Дори да не работите цигун. А ако работите цигун и вътрешна работа, вече се извежда на още по-високо ниво. Времето напредва. Сега, тук бих искал да кажа две неща специално за да, това е тук много важно. При тренировките, свързано е с цигуна и с традиционната китайска медицина. Това е нещо много важно. Как трябва да се свържат нещата в денонощния и в годишния цикъл? Значи има денонощен, има сезонен, има и годишен цикъл. И това нещо, ако не го съобразявате, няма да постигнете максимални резултати, а в някои случаи може и да си навредите. Какво имам предвид? Примерно, значи енергията, тук обръщам внимание, че за да ги схванете в дълбочина тези неща, трябва да имате и поне минимум медицински познания. Анатомия, биохимия, нали? Сега не говорим за професионално ниво, но трябва да имате познание, за да ви е ясно и да познавате отчасти, нали, и традиционната китайска медицина, защото там те са свързани нещата. Иначе ще ви е трудно да разберете някои работи. Енергията, значи енергийната система, меридианите, които се използват в акупунктурата и в масажа и в традиционната медицина, това е четвъртата циркулираща система в тялото. Кои са другите три? Кръвоносна, лимфна и нервна. А тази е четвъртата, която е съпътстваща и която енергизира останалите три. Участва в целия процес на подхранване, поддържане и така нататък. Тя е четвъртата. За едно денонощие енергията обикаля по тялото, по меридианите, като прави пълен кръг. И сега има така наречените двучасови цикли. Те са свързани с старото, тази система. Примерно те казват, има часове на мишката, часове на дракона в денонощието. Те са двучасови. През тези двучасови цикли се активират определени органи и системи, а други са или в неутрално състояние, или в спящо. И така постепенно се завърта по цялото тяло енергията за 24 часа. За нас, кои са най-важни от тези двучасови цикли, когато е добре да се тренира в денонощието в тези часове? Сутрин, от 5 до 7. Това е сутринта. Тогава какво се работи? Работиме върху базова работа, дзибангун, гунфа, специални упражнения, тайцзичуан, цигун и форми. Следващия двучасов цикъл, когато почва да нараства до максимума енергията ян, е по обяд от 11 до 1. Тогава сърцето работи активно. Тогава се работи за сила. Работи се за техника, единична техника, която повтаряш, примерно един удар го повтаряш, ама не във въздуха, а на чувал или на дървен стълб, помотан с въже. 500 пъти го правиш, нали? И така. И след това отиваш да обядваш. След това въртиме, продължава, значи в 12 часа на обяд енергията ян достига максимум и започва да намалява. Следващия двучасов цикъл е 17-19 часа. Какво се работи тогава? Отново за сила, за скорост, двубой, работа с партньор, юнфа
и силови упражнения. Следващия двучасов цикъл, в който вече почва да нараства енергията им, тя започва още от 12 часа на обяд, започва да намалява, да се увеличава, янската енергия намалява, инската се увеличава. През нощта, така ретените часови период З и У, от 11-23 часа до 1 часа през нощта. Какво се тренира тогава? Специални медитации, специална техника, тиенсюа. Тиенсюа, знаеш какво значи? Посочване на гроба. Посочване на гроба. Посочване на гроба. Димак, атеми. Му пише. Така. Може и в другите часови зони да тренирате, но ако работите с максимално натоварване, няма да постигате добри резултати, а може и да си навредите, защото тогава ще работят други органни системи, а вие ще работите някакви други неща. И отиваме тук в сезонния цикъл. Има, само да завърша тук в този цикъл ЗЮ, през нощта, когато от 11 до 1, има дори такъв стил в кунг-фу, който се наричат ЗЮ. И те тренират само в този часови период. В едно интервю имаше ние сме го пускали в моята книга на Ма Чуан Сюй, грандмайстор Ма Чуан Сюй, в книгата за Багуан. Той обяснява за активиране на малката и голямата небесна циркулация и как той е тренирал като по-млад. Той е бил 20 и няколко годишен. В продължение на 6 години специална такава програма. Значи той работи през деня 8 часа. Прибира се вечер след 5, хапва, в 6 часа му започва тренировката. До 12 през нощта. Всеки ден. В ниска стойка значи бедрата, когато се движи, трябва да са предния крак, да е успоредно на земята. Това в Багуан се нарича ниска стойка. Дипам, земната стойка. И работи нейгун, упражнение, гунфа и така нататък. И той е журналиста, който го интервюира, казва, добре, защото той това го прави в продължение на 6 години. Забранена е всякаква сексуална активност през този период, защото иначе ще се разболееш. Енергията ще замине. Не се смей, слушай и отваря ушите, води записки. Не може ми сега, не може и така, и майстор на кунг-фу не става. Или ще си майстор на там, нали, или там. Не става. 2 дни под една мишница са трудно. И го пита, добре, вие казва, не се ли изтощавате при този начин на тренировка? Вижте той как отговаря. Не казва, ако вие тренирате по правилния начин, след такава тренировка не само, че няма да сте изтощени и изморени, напротив, ще сте заредени. Защото вие влизате в резонанс с космическата енергия, с космоса. И като влезеш в резонанс, ти ставаш част от Вселената. Айде така да го кажем. И се зареждаш, а не се изтощаваш. Вижте го един атлет, като тренира 2 часа и го питайте как е след това. Съвсем различно е. Ама защо е така? Защото това не е обикновена атлетика, а това е свързано с вътрешната работа. Не и гуна. И цигуна. Така. И примерно, нали работите с оръжие? Знаете ли как са по сезоните оръжията? Аз съм с Глок, всеки сезон знак на All seasons. Значи, примерно тоягата, елемент дърво, орган, който е свързан, черен дроб, пролетно време, черният дроб се активира тогава, почва пречистване, тоягата се работи тогава. Лятно време, копието е елемент огън, органът е сърце, тогава сърцето е
Активирано, работим с копии. Есенно време. Елемент метал. Савята, сатърите там, другите работи. Бял дроб, органна система, бял дроб. Зимата какво се работи? Меч. Елемент вода, орган бъбрици, пикочополова система. А петия елемент кой е? Земята. А кое е то? Кое е оръжието, което работи земята? И се работи целогодишно. Юмрука, бе, Никола! Юмрука! Това е петия елемент. Той се работи целогодишно. Сега, пак казвам, вие може да работите и в други сезони тия, но няма да постигнете максималния резултат. А ако работите на предела, може и да си увредите. Вижте как са свързани тънко нещата. Тънко. Къде се криеше дявол? В детайлите. Така. И сега искам да кажа малко и за тия дълголетници, които съм ги изследвал. За тях може да се говори много. Тук даже ще кажа някой, дето тишко не ги знае, от тази Цюана. Това с меча винаги ме е било. Примерно, това е воданския майстор Луи Заидзян, който достигна до 118 години. Ето. Той ти любимец. Това ми е любимец. В първата книга за сини бе. Знаете ли кое е най-интересното при него? Че той, аз го мислех, че е умрял. Защото на моята първа книга, която беше при повече от 30 години, го бех турил точно тая снимка с двете саби на корицата. И некъде към 2000 година викам, а той беше тогава на 97. Викам, той е заминал отдавна, ама я викам да порова нещо по интернета, да видя някаква допълнителна информация за него. Той си жив и здрав, преподава, 2007 година записа филм учебен. И доживя до 118 години. И знаете ли какво? Живееше с една балерина, дето беше 50 години по-млада от него. Това е тайна. Разполагаме ли с филма? Никола, Разполагаме ли с филма? внимавай с балерините. Да, бъде всеки. Сега, другия, който е също много интересен. Между другото, на същата възраст, 118, изкара този, който е един от последните грандмайстори на Тайзи рулера. Сега ще ви го кажа как се казваше. Джао Джун Дао, който работи Тайзи рулер, и Люха Бафа, също на 118 години. Този обаче е рекордьор. Той е много интересен чешит. Това е даоския майстор Ли Чин Юен. 256 години. Ето го. Чухме ли добре? 256 години. Да, го знам. Сега някои спореха, вика, това няма доказателства, този се представя, че това не е вярно. Двама китайски учени се заровиха в имперските архиви. И знаете ли какво откриха? Две императорски грамоти, които са му издадени за първата му издадена, когато е бил на 150 години, втората му издадена късната династия Цин, вече, когато е бил над 200. И двете грамоти са от двама различни императори. От една и съща династия, ама различни. И с това доказаха, че е бил наистина на толкова. Освен това, намериха хора, които казаха, бе, това вика, нашите дядовци и прадядовци го познаваха още на времето. Между другото, в Китай в много от архивите, документите е пълно с фалшификати. Сега, при него кое е интересно? Той 24 пъти се е женил, защото жените му умират. И той пак, иначе той е такъв е билкар и се е занимавал с кунг-фу, с багла. Не, има нещо, което е още по-интересно при него. Той излезе една книга на английски, която е превод от китайски, където му описан живота. Защото той бил в антуража на един генерал, някъде това е началото на миналия век,
И той ми изнасял лекции и там всичко е записвано. Тя е голяма, тя е близо 1000 страници книгата. Аз я имам между другото. Важно е на кой ще да Но той какво казва? Казва, че до 130 години, нали, е събирал билки, нали, така и така. И след това среща своя учител в планините Кунлун, който бил на малко повече години, на 300 години. И търчал като кон по планините, здрав, прав и прочее. И той му преподава една система на Бадланзин, 8-те къса коприна в седящо положение. И той казва, че благодарение на тази система е достигнал до това дълголетие. Разбира се и други неща, свързани с билките и така нататък. Сега разбрахте ли какъв е тънкият момент? Трябва да стигнете до 130 години, след това си намирате даскала и продължавате. Това е китайска Добре, метафизика. ако е мъж, си намира жена. Ги вярвам. Той сега това ги пише. Това не е съществено. Това са цветя в страни от пътя. Така как се Защото китайците не знаят най-страшното проклятие, да умреш след твоите близки. Това е полута, живееш 300 години, като че го няма доктора, това е полута да го начи. Аз привеждам факти. Не вярвам, вие си преценявате кое от това ви интересува и кое не. Ще стигне 200 и 300, какво прави? Без него какво ще направи сигурната? Ще жива скупя си. Значи тук ви казах, че има много такива майстори, като при мен критерия е 90+. Има много от тях, които са над 100 години. Тук има пълен списък на тези майстори. От Ян Стила ще ви кажа. Ян Стила не са много дълголетници. Утре има рожден ден, между другото, град майстори. Примерно Тун Цай Лян, той е ученик на Чен Манчин на 102 години. На всичкото отгоре е пушил цигари и е водил, в началото е водил нездравословен начин на живот, обаче доживява до 102 години. Той много се е занимавал с такива даоски практики и с цигун допълнително. Много често срещано явление в Китай днес майсторите в парк, които да пушат. Другия е Утунан. Той е много интересен, защото те го питат. Той е на 105 години. Той е изучавал и Ян стил, и У стил. Утунан го питат, това е много интересно. Благодарение на тази ситуация ли станахте на така толкова, нали, дълголетен? И той казва не. Правилно. Не, чакай, виж как го формулира. Не, казва, аз съм станах дълголетен, благодарение на това, че ума ми е, вика, спокоен, емоциите са ми под контрол и нали, в това. Но за това, казва, ми помогна и тази ситуация. За да му емоциите да са му под контрол и ума да му е спокоен. Вижте каква е връзката. Тоест, той какво казва? Че може да достигнете до това нещо и да контролирате емоцията и с други методи. Но в неговия случай тази ситуация му помогна. Медитация, движение. Още от Ян Стила. Значи Ян Чен Дуо 94. Далю 96. 95 почина Ян Чен. Ян Чен Дуо е така кога, 94. Има един пак от Ян Стила, той от старите майстори. Тien Сол Лин, той е на 99. Има един, който и на мен не ми е известен, сигурно и ти не го знаеш, Уан Зян Ю, на 103. Той е, мисля, че от... Той е от Ян Стила. И най-различни такива. Другите, които ги следват, има от Сини, има от Багуа. Даже има една жена, тя е в джудото, тя е била ученичка на Джигоро Као. Между другото, те й дадаха 10 дан, 99 години. Кейко Фукуда.
събрал. Има един 100 годишен Секичи Уехара, който там един от моите учители учил в неговата школа. Училище е джугора. Какво? Сега виждам, че времето напредна. Втората тема само така ще засегнем. Тя е също много важна. След малко. Залата да се еде. Втората тема се нарича за битката. Битката. И пак започваме с един такъв афоризъм. Че най-добрата битка е тази, която не се е състояла. Големите майстори така се изразяват. Най-добрата битка е тази, която не се е състояла. Има един друг афоризъм, който казва, че ако се бият два тигра, един е тежко наранен, а другия умира. Това също е свързано с първия, който ви казах. Значи, тук много неща могат да се кажат за битката, като се почне от подготовката, много психическото състояние, също, което е много важно. То е свързано и с вътрешната работа. Най-добре го представя един дзен монах Гунан през 17 век, който дава един такъв стих, който гласи следното. В положение на смърт, бидейки все още жив, действията на човек са най-добри. Ето тук той обръща внимание, че фактически истинските неща стават точно в това гранично състояние между живота и смъртта. И китайците това нещо го определят, значи има си специален термин, който е заглавието на моята книга. Драконът излиза от пещерата. И тогава могат да се случат неща, които изглеждат невъзможни. Какво казва за битката кунг-фу поговорката? Това е изключително важно. Водите ли си записки? Ние записваме с камера. Първо е коража, смелостта. Второ е силата, а едва на трето място можем да говорим за умения, за кунг-фу. Учили с близки хора, неща от първа ръка. Не, някой си в Тибет, нали, полетял 20 метра, нали. Не, говорим за реални неща. Ще ви разкажа една история за един приятел на баща ми, Чичо Васко. Той вече не е сред живите, Васил Попов се казва. Свързано с този афоризъм. За да разберете как стават нещата. Той беше атлет, чукохвъргач. И умръкът му беше колкото моите двата. И беше завършил спортната академия. Между другото са били с студенти с грандмайстор Хуан Джан Нам, който е един от учителите на Стефан Хинков. И за него съм писал в книгата. И води урок по лека атлетика с лекоатлетките на стадион Васил Левски. Националния стадион в София. Има си редовни часове по хвърляне на копия. Обаче на терена излизат някакви футболисти, които не са в график и
почват да им сежат, нещо да се перчат. Но той е сам, нали? И няколко момичета, лекоатлетки, нали? Които им води урок. Той казал, момчета, имаме час, имаме график. Кой си ти, бе? Нали? Цел отбор, 11 човека. Млади попълдаци. Ти ли, бе? Ти ли ще ни кажеш на нас, нали? Го наобиколили. И става конфликт. Един му скача на гърба отзад, в гръб. Той го лови за косата, значи не просто, това е непреценяване на противника и с кого си имаш работа. Значи Чичо Васко беше буре с барут. Никога не е учил никакви бойни изкуства. Атлет, спортист. Хваща го за косата и като го удари в терена и до там. Нокаутира още двама-трима, обаче това са 11 човека, млади копалдаци с бутонки, с метални бутони, почват да го ритат, да го удрят, маса, а той е сам, въпреки че е много силен, но е сам. И те си мислят, че ще го смачкат. 11 човека, той сам, само че не са познали. Той разбира, че ситуацията става напрегната. И добавя едно копие от тия, дето ги мята. Той е дур алуминиум, обаче върху е стоманен. Най-агресивният с едно движение му разпорва корема и озверява. И тия тогава се усещат с кой си имат работа и почват да бягат с футболистите. Гледаш 11 човека как бягат по стадиона, бегат много по-бързо, отколкото на футболен матч. Само, че това не са познали. Това е Чичо Васко. С копието, когато настигне в задника. Шап, шап, шап. 3 линейки напълва с тия глупаци. Ръгъл ги в задница. Бити няма, съкатени няма, но 3 линейки ги напълва. И сега следователите, има свидетели, казват ми, те го нападнаха, той се защитаваше. Свидетелите, и те казват ми, да, това е самозащита, член 12, няма превишаване пределите на неизбежната отбрана. И прокурорът, следователя му казва, ти вика, трябва да ги съдиш сега, вика, тия, защото са те ударили и са те нападнали. Казва, няма нужда, това им стига. Чичо Васко никога през живота си не е тренирал бойни изкуства. Така, въпроси има ли? За сила, какво разбираме под сила, нали? Кораж, сила и тогава умения. Сила. Чакай, ти обясни, силата е Чичо Васко. Говорим за това сила или така? Има кораж и сила. Така, въпрока му беше колкото моите двата. После, след боя, 2 седмици му беха бинтовани двете ръце, защото той не е тренирал на макивали, на чували. Обаче, когато удари, не повтаря. Имат мускулна сила да се биче. Не само мускулна, но и тренирана. Той все пак е атлет. Ти чукохвъргачи, виждал ли си? Това е После това имате много експлозивна сила. Много добра координация при моментума, който е. Значи той ако се развърти, смятай какво стане. Значи, просто това е обаче интересното, че той не е практикувал бойни изкуства. Още един, това, тук ще фърлим едно камъче в твоята градина. Още един случай, и приключваме. За човек, който никога не е практикувал бойни изкуства. Дълбоката провинция в Русия. Бандити влизат 3-4 въоръжени, влизат в една къща, вързват стопанина, нека възрастен човек, пенсионер, вързват хората и почват да ограбват къщата и да ги заплашват. Че ще ги отрепят. И този възрастният човек в един момент успел да се развърже и докопал един нож, такъв кухненски нож. Никой жив не е излезъл от къщата. И сега какво ще кажеш? Той е бил някакъв от спецназа, бивш командос. 1000 години е тренирал бойни изкуства. Кунг-фу, самбо, не да си какво. Нищо такова. Човека въобще никога не се е занимавал с бойни изкуства. Касапин. Работил цял живот като касапин. Срещу такъв не ви съветвам да се появявате. Ако ще не сте много големи майстори,
това му била работата години наред. Едно 100 кила момче искал да се бори с един гледателскач и знаеш какво разправя? И то кай само ма фана за главата и те ме дигна. И аз обясня във въздуха. И вика, да тръсна ли? Така си имал гледателскача, че го Така. Накратко това беше лекторията. Имаше още много неща, които можехме да обсъдим, но да не утежняваме допълнително. Ако имате някакви специфични въпроси, или с близки хора, неща от първа ръка, някой си в Тибет, нали, полетял 20 метра, нали. Не, говорим за реални неща. Ще ви разкажа една история за един приятел на баща ми, Чичо Васко. Тоест, той вече не е сред живите, Васил Попов се казва. Свързано с този афоризъм. За да разберете как стават нещата. Той беше атлет, чукохвъргач. И умръкът му беше колкото моите двата. И беше завършил спортната академия. Между другото са били с студенти с грандмайстор Хуан Джан Нам, който е един от учителите на Стефан Хинков. И за него съм писал в книгата. И води урок по лека атлетика с лекоатлетките на стадион Васил Левски. Националния стадион в София. Имат си редовни часове по хвърляне на копия. Обаче на терена излизат някакви футболисти, които не са в график и почват да им сежат, нещо да се перчат. Но той е сам, нали, и няколко момичета, лекоатлетки, нали, които им води урок. Той казал, момчета, имаме час, имаме график. Кой си ти, бе? Нали, цел отбор, 11 човека. Млади попълдаци. Ти ли ще ни кажеш на нас, нали, го наобиколили. И става конфликт. Един му скача на гърба отзад, в гръб. Той го лови за косата, значи не просто, това е непреценяване на противника и с кого си имаш работа. Значи Чичо Васко беше буре с барут. Никога не е учил никакви бойни изкуства, атлет, спортист. Хваща го за косата и като го удари в терена и до там. Нокаутира още двама-трима, обаче това са 11 човека, млади копалдаци с бутонки, с метални бутони, почват да го ритат, да го удрят, маса, а той е сам, въпреки че е много силен, но е сам. И те си мислят, че ще го смачкат. 11 човека, той сам, само че не са познали. Той разбира, че ситуацията става напрегната и добавя едно копие от тия, дето ги мята. Той е дур алуминиум, обаче върха е стоманен. Най-агресивният с едно движение му разпорва корема и озверява. И тия тогава се усещат с кой си имат работа и почват да бягат с футболистите. Гледаш 11 човека как бягат по стадиона, бегат много по-бързо, отколкото на футболен матч. Само, че това не са познали. Това е Чичо Васко. С копието, когато настигне в задника. Шап, шап, шап. 3 линейки напълва с тия глупаци. Пръгъл ги от задница. Убити няма, усъкатени няма, но 3 линейки ги напълва. И сега следователите, има свидетели, казват ми, те го нападнаха, той се защитаваше. Свидетелите, и те казват ми, да, това е самозащита, член 12, няма превишаване пределите на неизбежната отбрана. И прокурорът, следователя му казва, ми ти вика, трябва да ги съдиш сега, вика, тия, защото са те ударили и са те нападнали. Това няма нужда, това им стига. Чичо Васко никога през живота си не е тренирал бойни изкуства. Така, въпроси има ли? За сила, какво разбираме под сила, нали? Кораж, сила и тогава умения. Сила. Чакай, че обясни, силата е Чичо Васко. Говорим като сила или така. Има кораж и сила. И как? Умръкът му беше колкото моите двата. После, след боя,
2 седмици му беха бинтовани двете ръце, защото той не е тренирал на макивари и на чували. Обаче, когато удари, не повтаря. Имат мускулна сила да се биче. Не само мускулна, но и тренирана. Той все пак е атлет. Ти чукохвъргачи, виждал ли си? Това е... После това имате много експлозивна сила. Много добра координация при моментума, който е. Значи той ако се развърти, смятай какво стане. Значи, просто това е обаче интересното, че той не е практикувал бойни изкуства. Още един, това, тук ще хвърлим едно камъче в твоята градина. Още един случай кам и приключваме. За човек, който никога не е практикувал бойни изкуства. Дълбоката провинция в Русия. Бандити влизат 3-4 въоръжени, влизат в една къща, вързват стопанина, нека възрастен човек, пенсионер, вързват хората и почват да ограбват къщата и да ги заплашват. Че ще ги отрепят. И този възрастният човек в един момент успел да се развърже и докопал един нож, такъв кухненски нож. Никой жив не е излезъл от къщата. И сега какво ще кажеш? Той е бил някакъв от спецназа, бивш командос, 1000 години е тренирал бойни изкуства. Кунг-фу, самбо, не да си какво. Нищо такова. Човека въобще никога не се е занимавал с бойни изкуства. Касапин. Работил цял живот като касапин. Срещу такъв не ви съветвам да се появявате. Ако ще не сте много големи майстори, това му била работата години наред. Едно 100 кг момче искал да се бори с един тласкач и знаеш какво разправя? То кай само ма фана за главата и те ме дигна. И аз обясня във въздуха. И вика, да тръсна ли? Така си имал тласкача, че го така. Накратко това беше лекторията. Имаше още много неща, които можехме да обсъдим, но да не утежняваме допълнително. Ако имате някакви специфични въпроси,